И здравейте всички, които гледате този клип. Аз съм Чокобърляк и днес ще разгледаме една нова игра. Ето Need for Speed Most Wanted, така се казва. Както може да забележите, имам и други няколко игри. Ще снимам на тях, на тази снимах, на тази, на сега на тази. И нека се прехвърлим в самата игра. Ето я. Може от тук нататък в клипа да не се чува, защото самата музика на играта е доста силна, но в нея ще видите за какво се разказва. Надявам се клипът да ви хареса и сега нека се прехвърлим в самата игра. Ето я самата игра. Това е игра състезателна. Виждате, сега ще ви покажа моите коли. Започнах я преди 2 дни. Тази игра и ето тук. Това е турбото, колко е бърза и колко издържа. Това е първата. Втората и тази най-старата кола. За сега аз караме и тази, а за състезание караме и тази. И нека се пренесем така. Цъкам на първото и преминаваме на състезание. Така, нека се пренесем в самата игра. Доста трудно ми спада. И сега нека продължим. Самата игра е следващата игра. Мисля да ви видим за изключително труден начин. Надявам се играта да ви хареса, макар че е доста бързо. Тя е съставена 4 файла за изтежа. Първият за Nintendo, Diamond Team, още 2 програми за имената. Важното в нея е да продължаваш да се изпращаш и да се изправяш срещу герои, срещу хора с различни оценки. Аз до сега се поддържа моето ниво 147 на Бейден. И надявам се да продължите да се отключим и да гледам да играя. Всички хората коментари, може да играя и трябва да изтега. Също така на Minecraft ще има епизоди, които да играят. И сега не трябва да говорим за бързане на играта. Защото не стават толкова малко секунди. И горе ще видите колко секунди не остават и трябва да минаваме ето тези неща. И ако се блъкнете в кола, тя забавя вашето време. Надявам се играта да ви хареса, пак казвам, да предоставя удоволствие да играя. Също в нея се разказва, че трябва да продължава за най-силните хора в мултиплеер. Сега съм посетил доста игри. Надявам се да ви запали така, както не запали играта. Бързите и няма да се издавате от игрите. Също така може да си направите профил за самата игра, през която да ви гледате хора в YouTube, да правите стрима за тази игра. Тази игра ме предоставя удоволствието да играя не защото е мултиплеер, а може да играеш от различни държави или да се представяш на различни места. Ако и някой може да се интересуваха, ще снимам на League of Legends, ще в момента запускам този клип. Докато клипът се качва, ще инсталирам ще написане, но когато това не знам. Minecraft просто много обясни сега ще има клип. И сега нека ще представим само да кажем нещо за колата, която карам. Ако направите така, губите доста време. Моята кола е съставена от най-добрите спойлери, джампи и доста неща. Може да си купувате коли и да си тюнинговате колите. Моята е тюнингована на Max. Може да слагате нитро и преимуществото на самата ви кола. И така както мисля, това състезание ще бъде да видим, защото също говорихме и малко играхме и да. Състезанието ще интересираме да видим от моя сметка. Трябва да го мина? Да. И да. Първо, където пише време, вие ще видите часовник, това е за какво време съм го минал. Отдолу е speed, за колко километра съм го минал и отдолу е където пише кеш,
колко пари съм взел. Сега нека се избозим само. Добре, стига толкова. Чакайте тук. Окей. И ви връща в заглавното меню. Също играта предостави доста добра музика. Музика, която може да се забавлявате докато играете с приятели. Ето тук са хората, където пише дефалт, тези хора съм ги победил в мултиплеера. Така. Също там пише Raid Wins. Това е колко игри съм минал и колко съм победил. Колко игри съм победил. Долу пише Most Complete нещо там. Колко пъти ме е гонила полицията. Total Bounty. Това са баунтите. Жълтите неща са колко трябва да направя. Аз имам баунти 198 150, той иска 300 000. И нека се пренесем в едно състезание, където ще се наложи да играе срещу хора от мултиплеера. А както знаете, там има доста добри състезания. Ето, сега ще видим позиция, ще завършим. И тук става 10 силен и ние минаваме на пряка улица. Само аз забих от тук. Надявам се да има добри резултати, защото съм играя спешно пари за друга кола. Леко забива това, защото FPS отпада на играта да снимам. Иначе не забива. В края на клипа или ще направя отделен клип, ще ви покажа колко килобайт имам и гледате цените на тази игра. Мога да играя играта Banish, в която трябва да отгледаш това игра. Но не знам, вие сте мен коментари, вие знаете, вие сте шоколадовите подпочки в моя YouTube канал. Надявам се някой да гледате да се защото последните клипове не ударите част от джакпот. Миналите клипове имаха по 10 гледания някъде, а тези няколко клипа нямаха почти никакви гледания. Защо не качвам през събота и неделя? Защото не съм в нас, аз съм на доста всяка събота и неделя. И са при моите леги, те също помагат с снимането с тези неща, но не виждат снимането, мисля, че е без... Но аз продължавам да снимам. Днес ще продължим. Ого, край. Нямам шанс да завърша на добра позиция. Казах, хората от мултиплеера са доста добри. Или това е защото този кола е бавно, защото трябва да се другата кола. Също е случайна полиция, която може да ви хване и ви взима пари, ако ви видите, или тя ви хване. В този случай не ме е хващала полицията, защото я играя няколко пъти. И вече на всеки няколко процента горе виждате. Ако видите някъде проценти, да, това е колко процента остава до края. И както виждате, сигурно няма шанс да спечеля първата позиция. Да, ето, не спечелих първата позиция, но няма нищо. На всеки му се случва. Затова ще направим ето така. Ето така. Ще си вземем ето тази кола. Така. И сега ще ви покажа едно от най-любимите ми състезания. Това се гради на камера, в която не трябва да бягаш от нея, а да печелиш доста километри от нея. И тук не е важно на кое място си. Тук не е важно на кое място си. Важното е километрите да са ви най-горе. Аз в момента съм на първо място. И точно когато камерата е пред вас, трябва да изкарате най-много километри. Аз изкарах в случая 200 и няколко. Ох! Също така забравих да кажа, че като се удрите на колата и няма нищо, не се чупи и не трябва да давате пари, не нужда пари за ремонт. Също така, като погледнете, аз се казвам Аз. Не знам защо Аз е Г. Не знам просто направих нещо така. 197, пак съм на първо място. Тук моята кола е доста стилирана, защото я направих да я играя. Само е такива състезания с нея. Оставете коментар дали ви купувам други или... Както виждате, тези ме изпреваря, аз пак още съм си на първо място. ...182 км, вин на
Докато играем в мултиплеер, сега това майче пак е мултиплеер, не знам, нещо загледах.